Чисто зелена проекта Крудо. Кой проект ще избирате? Крудо или Зор Стартер? Здравейте, приятели! Іген Атлан, отново Сев Свирза. Продолжаем, да говорим за проекта Крудо. И днес имаме доста интересен формат. Кой те предлагает на конкурента на Крудо? И днес ще бъде доста интересен проект. Зор Стартер. Нека да разгадаме характеристики. Ну и да, го сравним с Крудо. И схакте нечто интересен, така чего. Задражте. Как вы Азор Стартер? Аз все, что научих за този проект от моей приятел, неодавно. И така Азор Стартер є многовережна. Вендердау и платформа. П'ято осочувати унікален, модульно стартувати, площадка с безвизвізні средства за ликвидності, за інкубарана, інфантерена и стартарана. Найобешвижте проекти в Дефі. Добре дошли в Азор Стартер. Нека да розгадаме тягнути цел. Коята і допомогнат за поширок кода приймайне на інновативну блокчейн-технологію. Технова система EXI і DO, коята плацвалява на позволене активно, да подержать нові проекти по безпасу і чесним начин. Те все, що така от Бельзятва, це вчички проекти, треба добре минати. Перезадовочен процес на подбор оцевете на Асгар. Задаться гарантира качества. Роботен продукт и безопасность. Бордит штеє и зверши задобочен прелегат. На всички кандидати, всички членови на борда. Ште голосувати за Дареша дали новият проект. Ште получити субтия за начална ликвидность. Така нареченота Early Landship of the Council гарантира. Ще проекти ште достигнуть критична маса от інвеститора. Стечення на временето, кого-то обшноста, расте і ликвиноста. На мрежете все задилбоче. Все ж те свуштия, борд. Ще гласува за нові членове на борда. І іскам да отбележа чермастата. Сивата за ограничене. По время ізискат активне участі в дау. А кото за проект? Ви харезва. Іли ви опишлил. Можете да поповнити формата, подолу і ніколи членувати. На екіпаж те се свержує з вас. Як ви треба зада участи відом? 1. Заложити акуни в нашій форч. Договор за достя до відоплатформи на Зорстар. 2. Потворити приложення Зорстар в день на ідом. 3. Розподілити средства на ідом по ваш збор. 4. Займайте проекти жетони, возможно, найскоро. Некуда видим, как в Акроудо. Еподобир и да разберем. Далее Еподобир. От свой конкурент. Нека первозамен перватать точку. Круто надвинава свой конкурент. Сняколка стипки. Тільки то необходимо, да залагати крот токени. Зада участие и до. Достаточно да притмаєте. Няколка прості действия. Зада умножити шансовете сил за участие в до. Освинтова АКО розглядаємо вторая точка – Крудо і Metalgram-бот. Коїте ж те не уведомляє вас за всічки – збиття, реєстрація, продажми і так далі. Коїте много поудобно на них. А як ви ж те кажете на блокчейніте? Подержано от всякі от проектите. Зорстартує подержка блокчейни Enzyrem, Phantom Terra, Polygon. Крудо подержа малко правече блокчейни включительно BSI, Kronos і Chia Network. Мислять, чи не всічки, ясно. Чи колкоте по голям. Еброяд на блокчейніте. Толкова поведче, пливличе, інвеститори. За що то проекти теж тебе дат? Поразно-збразно. Що за однася до проекту Зорстар? Той стартири доста проекту. Може, ми розглядаємо всякий утяг. Беха доста успішний, но порадуємо, чи є позар. Ціна та недоконити падна много. І сега тези інвестиції. Неса печаливши. А Крудо – своя страна. Все показує от найдобрата страна. Покрив всічки недостатки на ідоплатформити. І показує, чи по високу ниву от за стартер. Одавно набрав свій збор і това е Крудом. Приятел догадря на всічки, коли ти із легдага, това видав до краю. Всеки има свої мнення по вибросам, но аз много да ви каже. З голями увереність, чи проекти на Крудо е впити, побачте та вишт. Ще це видимо нове відео, ще це видимо скоро.